Има такъв народ, ще вземе мандата за съставяне на правителство и ще представи на парламента свой състав и структура за Министерски съвет. Правителството, което предлага Има такъв народ, е съставено от експерти, всеки в своята област, и то ще има конкретни приоритети пред себе си с възможно най-кратък срок за изпълнение. Има такъв народ предлага за министър на финансите Мария Бойчинова. Мария Бойчинова е икономист и финансист. Завършила е с пълно отличие колежа Васар в Нью-Йорк. Учила е в Лондонското училище по икономика и политически науки. Притежава престижна професионална акредитация, сертифициран финансов аналитик. Започва кариерата си на Уолл Стрит в компаниите Merrill Lynch и JP Morgan, Нью Йорк. Само да ви кажа, че това са много сериозни компании. Говори три езика. Тя е на 34 години. Министър на икономиката Любомир Дацов, икономист и финансист, магистър по планиране и прогнозиране на икономическите системи от Университета за национално световно стопанство София. Работил е в Министерството на финансите, като е преминал през позициите експерт, началник на отдел и съветник по фискалните въпроси на министъра на финансите. Бил е заместник министър на финансите в два кабинета от 2003 до 2009 година, като е отговарял за изработването на държавния бюджет. Преподавал е публични финанси в Софийския университет. Говори три езика. На 56 години министър на образованието, иновациите и науката Наталия Митева. Наталия Митева е експерт по образованието. Завършила е с отличие Колумбийския колеж в Южна Каролина. Има магистратура по публични политики от Мерилендския университет в САЩ. Допълнителни квалификации от Колумбийския университет и от бизнес департамента на Оксфордския университет. С близо 10 годишен опит в сферата на образованието и иновациите в преподаването. Активно работи с Колумбийския университет в Нью-Йорк относно ефективните технологии за преподаване. Говори 4 езика. На 39 години. Министър на енергетиката Красимир Ненов, икономист и финансист, придобива бакалавърска степен по икономика в университета в Арканзас, САЩ. Има магистърска степен по стопанско управление от университета Корнел, Съединени щати, както и магистърска степен по бизнес администрация от университета в Льовен, Белгия. Бил е търговски менеджер и директор в големи енергийни компании в България и Русия. В момента е изпълнителен директор на Контур Глобал Марица Исток 3. Говори 4 езика на 52 години. Министър на здравеопазването Велислава Петрова, български учен и имунолог. Учила е в университета в Бристол, в университета в Кембридж. Получава докторска степен по биологични науки, вирусология и имунология. Велислава Петрова е старши менеджер в екипа по здравна политика в Глобалния алианс за ваксини и имунизации в Женева. Говори 3 езика на 31 години. Министърът на регионалното развитие и благоустройството Михаела Лашова, финансист и менеджер. Михаела Лашова има магистърска степен по финансов менеджмент от City University Seattle и бакалавърска степен по финанси от Университета на Илинойс, Чикаго, Съединени щати. Заема ръководни позиции в престижни финансови компании. Посланник на Кралската институция на авторизираните оценители за България, Македония и Сърбия. Говори два езика на 43 години. Министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията Христо Алексиев, магистър по икономика, бакалавър по политология, притежава редица допълнителни квалификации от Imperial College Лондон, Оксфордския университет, APMG Великобритания, Trend Consulting и Ten Steps Съединени щати. Икономически експерт и консултант, ръководил е успешната реализация на едни от най-големите инфраструктурни проекти в транспортния сектор. Бил е министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията в служебното правителство от 2017 година. Говори два езика на 39 години. Министър на туризма Ивайло Кожукаров, експерт по туризъм, магистър по икономика и магистър по маркетинг с над 17 години професионален опит в сферата на туризма. Бил е генерален менеджер на хотелски комплекс в Албена АД, изпълнителен директор на хотелска верига Тракийски хотелиери, генерален менеджер на 4-звезден хотел в София, част от международен бранд. Говори 4 езика на 36 години.
Министър на земеделието, храните и горите е Пламен Абровски, юрист, магистър по право с над 17 години юридически опит, с експертиза в земеделското право, европейски процедури и политики. Дългосрочно командирован от Министерство на земеделието и храните като втори секретар в постоянното представителство на Република България към Европейския съюз в Брюксел, Белгия. Говори три езика на 41 години. Министър на отбраната Теодора Генчовска. Правилно ме разбрахте. Теодора Генчовска. Жена. Експерт по отбрана и въоръжени сили. Възпитаник на военната академия, тя е преминала и през редица допълнителни квалификации в Германия, Италия, Великобритания и Съединени американски щати. Професионалната й кариера стартира в Генералния щаб на Българската армия. Последователно преминава през всички нива, достигайки до началник на отдел НАТО и Европейски съюз в Министерството на отбраната. Участвала е в български делегации на срещите на върха на НАТО в Турция, Уелс, Полша и Белгия. Говори два езика на 50 години. Министър на труда, социалната демографска политика Лилия Иванова. Юрист. Завършила е право в Софийския университет Свети Климент Охридски. Има много допълнителни квалификации в чужбина. По банково право в Линц, Австрия. Практика за адвокати в Бон, Германия. Специализации в областта на административната реформа и устойчивото развитие в Мадрид, Лондон, Бирмингам, Барселона. Говори 4 език на 52 години. Министър на културата Станислава Рамотлиева. Музикален продуцент. Завършила е Националната академия за театрално и филмово изкуство. Има 30 годишен опит в менеджерстването на творчески продукти, авторски и сродни права. Станислава Рамотлиева е председател на управителния съвет на Българската асоциация на музикалните продуценти, както и на Профон. Член е на управителния съвет на Мюзикаутор, организацията за управление на правата на автори и издатели в областта на музиката. Говори три езика на 50 години. Министър на правосъдието Петър Илиев, юрист. Завършил е магистратура в Софийския университет Свети Климент Охридски с пълно отличие. Специализирал е английско търговско право и право на Европейския съюз в Бъкингамския университет в Великобритания. Специализирал е и американско право в Нью-Йорк, Съединените американски щати. Преподавател по конституционно право в Софийския университет, доктор по право и автор на редица публикации на юридическа тема. Лауреат е на отличието адвокат на годината. Говори 4 езика на 43 години. Министър на младежта и спорта Радостин Василев, юрист. Завършил е право в Софийския университет Свети Климент Охридски. Адвокат е в Софийската адвокатска колегия с експертиза в гражданското право и правната регулация на спорта на национално и международно ниво. Радостин Василев осъществява процесуално представителство пред международни юрисдикции като ФИФА и УЕФА при спорове и казуси в футбола, както и пред Международния спортен арбитражен съд в Лозана, Швейцария. Говори 4 език на 36 години. Министър без портфейл по ромските въпроси, доктор Антония Валентинова, лекар, анестезиолог. Антония Валентинова е завършила Медицинския университет в София, работи като лекар-ординатор в спешна помощ и като лекар-специализант анестезиология и интензивно лечение. Говори 4 езика. Тя е ромка, т.е. циганка, на 27 години. Вице-премьер и министър на външните работи Ради Найденов, дипломат, учила международни отношения в Университета за национално и световно стопанство, специализирала е в Германия, в Франция и в Съединените американски щати. Дипломат от кариерата, дългогодишен посланник в Австрия и Германия, извънреден и пълномощен посланник в Конфедерация Швейцария, в Берн, извънреден и пълномощен посланник в княжество Лихтенщайн в Берн, Швейцария, ръководител на посолството в Берн. Ради Найденов е бил министър на външните работи в служебното правителство от 2017 година. Говори 4 езика на 58 години. Вице-премьер и министър на вътрешните работи професор Николай Радулов, експерт по сигурността. Завършил е Академията на МВР и Академията на Министерството на отбраната Георги Сава Раковски. Придобива и допълнителна квалификация в Съединените американски щати и Великобритания. Доктор по философия,
доктор по национална сигурност, с над 33 години опит в сектора на сигурността, преподавател по национална и международна сигурност, автор на множество публикации по темата, говори 4 езика, на 65 години. Предложението на Има такъв народ за министър-председател на Република България е Николай Василев, икономист и финансист, учил е в 4 университета на 3 континента. Има бакалавърска степен по икономика и менеджмент от Университета по икономически науки в Будапеща, както и бакалавърска степен по бизнес, администрация, финанси и икономика от Нью-Йоркския държавен университет. Завършил е и магистратура по международна икономика и финанси в университета Брендайс. Участва в обменна магистърска програма по данъчна политика, японска икономика и менеджмент в университета Кейо в Токио, Япония. Сертифициран финансов аналитик и член на управителния съвет на българската CFA асоциация. Животът и кариерата му са преминали през 6 държави, като е живял, учил и работил в Русия, Унгария, Съединените американски щати, Япония и Великобритания. Бил е данъчен консултант в Coopers & Lybrand в Будапеща, Унгария. Работил е за швейцарската банка UBS като асоцииран директор и анализатор в офисите на банката в Токио, в Нью-Йорк и в Лондон. Бил е старши вице-президент в Lazard Capital Markets в Лондон. Николай Василев е участвал в управлението на България в 2 правителства, като вице-премьер и министър на икономиката от 2001 година до 2003 година, вице-премьер и министър на транспорта и съобщенията от 2003 до 2005 година и като министър на държавната администрация, административната реформа от 2005 до 2009 година. Говори 7 езика на 51 години.